Мамо! Кажи бе, Георги. Ей, значи, мамо, какво пак сега има? Може да ми помогнеш с едно домашно по математика за утре? Какво домашно да ти помага, бе, момченце, бе? Аз на твоята възраст сама съм се оправила. Никога не съм искала от баща ми, от майка ми да ми помагат с домашни. Никога! Ти и баща ти всичко искате на тепсия. Всичко! Ей така, на поднос да ви се поднесе. Стига де, мамо! Една задача. Няма как да стане. Няма как. После на кого ще пишат оценка? На мен ли? А? Като те изпитат после? Няма как да стане, моето момче. Няма как. Айде, кръгоми, сам да си пишеш домашните. Ама после като ме питаш, що имам лоши оценки, знаеш отговора. Ауч. Майка му ще му пише домашните. Не се научиха, бе, не се научиха. Емоциите ми подсказват, ти шибне един шамар, обаче аз се контролирам, разбираш? И това изисква огромни усилия от мен. Ало, Саше? Айде, аз съм готов. Излизай след малко. Има чакай пред блока. Георги, какъв блок, какви 5 лева, бе, момченце? Ти написа ли си домашните, че ще ми излизаш, бе, а? Хич не ме интересува Сашко, Машко или който и да е. Домашните Такова, са на абе... моя знаеш ли какво, бе? Аз забравих да направя нещо, да. Айде ще се обадя някой друг път да излеземе. Нещо майка ти ли пак? Не, бе, не е заради майка ми, не е заради майка ми, в никакъв случай. Не, майка ми винаги ме пуска да излизам. Абе, има тук... Знаеш какво? Айде ще се обадя някой друг път да излезе. Айде, да. Айде, тук е една малка работа трябва да направя. Да, айде. Мамо, значи не ти ли писна, бе, човек? Я да не ми се отговаряш такъв, бе, че като дойда там ще видиш ти. Ага. Айде, Сашенци, вари, сядай, вари. Мерси, Лелванче. А Георги къде е? Ще дойде ли? Георги сега ще дойде. Той влезе да се къпи току-що. Едвам го накарах, едвам. Добре. Ти остай, Георги. Кажи сега, искаш ли нещо за хапване? О, не, аз не съм гладен. Аз ядох у дома. Как не искаш нещо за хапване, бе? Аз съм сготвила чорбица, една пилешка хубава чорбица, так не да се сгрееш. Направила съм ни принцеси, пълнени чушчици имам. Какво искаш? Не. Айде сега не се срамувай, бе. Значи, ще отидеш да прибереш у вас, ще кажеш, тя Леле Ванче нищо не ми даде да ям, от тях миришеше на вкусно. После Снежана ще ми вика, що не си наранила детето ми. Айде кажи, аз ще сипа една чорбица, да. И една чушчица ще ти сложа. И такова. А майка ти ко прави, бе? Ко прави? Не ми се обаждала да пием кафе? Абе, Георги! Какво правиш, бе, момченце? Нали ми каза да измия чиниите? И аз ги мия. Ама защо използваш толкова много, Веро? Нали ти казах, че с една капка е достатъчно да измиеш всичко? Ама... Какво ама? Човек да не те накара нещо. В тази къща хич не пестите. Аз за това съм купила този препарат на Фейри, защото мога да измия до 10 000 чинии с него. Че вкъщи ядете по 10 пъти на ден и цапате по 10 чинии. Ау! Оле, ама ти с гореща вода не миеш, бе. Няма нужда да миеш с гореща вода. С Фейри може да се мие с по-студена вода. Да, тъкмо, да спестим някой друг лев от сметките за тока и вода. Хайде, продължавай да миеш, не се мотай. Георги, къде си, бе, момченце? Колко е часа, те питам, а? Днеска е денят на майката, бе. Къде са ми цветята? Върви да купуваш цветя и се прибирай. Трябва ли да ти напомням, че е деня на майката, бе? Трябва ли, бе, келещче малко? И ти, и баща ти сте един дол дренки, същия като баща си. Как ще забравиш ти най-важният ден в годината, денят на майката, бе, момченце? Къде си, не те виждам никъде? У Куко? У Сашко. Сашко, забрави ли деня на майката? Даже и купил подарък. Виждаш ли другите деца какво правят, бе? Как ни тъй срам, бе, момченце? Как ни тъй срам? До 5 минути да си се прибрал. Иначе заключвам вратата и те оставям да спиш навънка. Хич не ме интересува. Другата година да можеш да запомниш, че денят на майката е 8 март. Същият като баща си. Здрасти, хиче, здрасти. Нищо, разправим се с Георги. Георги, айде бе, от 30 минути си в тая баня, бе, какво толкова си миеш? Значи ще закъснееш, момченце, няма да повтарям. Значи през 5 минути да идвам да викам.
Абе, Георги, бе! Айде, бе, момченце, каква е тази чалгия, деца чуват банята? Какво правиш, бе? Значи, шило такова. От 20 минути да викам. Слушаш ми чалгия и ми се хилиш сигурно вътре. Виж какво, няма да се разберем, отварям вратата. Аз колко пъти ще повтарям, а? Колко пъти? Георги, я ела тук, басине майчин. Да, кажи. Какво става? Нещо да имаш да ми казваш? Не, мамо. Е как така все няма нищо да ми казваш, бе? От училище всеки ден се прибираш и все няма какво да ми казваш. Ей, тук съвсем случайно аз разглеждам и ти виждам оценките, да. Не са пренашашнат. Отварям аз и гледам двойка след двойка след двойка нашарени. Какво е това, бе? Ми не знам. Е как така не знаеш, бе? Те номерца само пред баща ти минават. Пред мен? Не. Няма да ми опонираш, когато аз говоря, ти мълчиш, момченце. Внимавай в картинката, че ще играеш шамарената фабрика, ми се струва. Няма да ходя аз в училище да се черва като домат пред учителките ти. Нямам това време, нямам тези нерви. Що знаеш само да играеш на компютъра, ама не знаеш да си научиш уроците. Не ме гледай, момченце, не ме гледай, ми върви да учиш. Не ми ти, момченце, ще стана горе. Лиглю с лиглю. Мамо, днес имам 5 по математика. Моля! Как така имаш петица? Защо не е шестица? Ема, петица е висока оценка. Всички други имаха тройки и двойки. Ти не дай да ги гледаш другите. Хич не ме интере кой има двойка и тройка, Иванчо, Първанчо, Герганчо. Хич не ме интере. Ти трябва да имаш шестица. Ти гледай себе си. Те ако скочат от някой мост, ти ще скочиш ли? Все ще гледаме другите, ама себе си кога ще погледнеме? Все си недоволна, бе, мамо. Все си недоволна. Кога ще си доволна един път? Не съм доволна. Да, не съм доволна. Искам да си най-добрия в класа. За да мога утре да изляза аз тук в махалата и да кажа на всички с високо вдигната глава, че имам много добър ученик в къщи. А не да ме излагаш. Петица бил имал. Какво ми се хвалиш? Когато е шестица, тогава ми се хвали. Аз каква ученичка бях на времето. Георги, излизам до магазина. Да не забравиш да изкараш каймата от фризера. Като съм се прибра да е размразена, че ще правя кифтета. Разбра ли? Да, мамо, добре. Ще видим ние тая работа. A few moments later. Че навънка духа много. Георги, прибрах се! Абе, той скара ли тая кайма от фризера? Значи, момченце, аз като ти кажа нещо изпълнявай, не си изкарал каймата от хладилника! Така. Георги, хайде идвай, че избирам тук да запазвам хотел за тази годишната почивка на морето, бе. Така. Я да видим сега ценичките, какви са, че това е най-важното. 300 лева на вечер, ма те да не са луди, бе. Я да го видя този хотел, на какво прилича. Басейни, какво е това червеното сега на стената, не мога да разбера. Че комо е хубавото на той за 300 лева на вечер, бе. Има къде по-хуба и за по-малко пари. Не, няма да е този, нито пък този. 600 лева на вечер, те вече се побъркаха. Идеалния. За 20 лева на вечер, той е идеалка, бе. Баня и туалетна има. Тук малко мухълче, ама то не му пречи, не. И външна туалетна има. Георги, ела тук намерих идеалния хотел за 20 лева на вечер на морето. Дай да видя. Гледай. Каква е тая дупка, бе, мамо? Не ми харесва. Няма да ходя там. Какво не му харесваш, бе? 20 лева на вечер, кой ти ги дава? Той хич не ми се занимава. Аз вече го запазих. Къде съм запазила, там ще ходиш. Не храни майко, същия като баща си. Ма навънка гърми, плющи, май дъжд, бе. Олеле. Ами да, навънка буря, ужас, то направо фортуна виелица. Георги, спирай компютъра бързо. Дърпай го от шалтера, че да не го дръпна аз. Навънка виелица фортуна, дъжд, плющи, дъжд, да. Грамотевици, всичко има. Светкавици, да, всичко. Спирай компютъра, защото аз утре няма да плащам нов компютър. Да, като изгори, ще ми изгорят всички бушони. Телевизор, компютър, всичко дърпаш от шалтера. Навънка виелица? След малко ще угасни тока, да. И като дари токов удар, ще видиш ти. Дърпай от щепсала да не те преспъна бързо, Като виелица ще сбукам и аз.
И да няма да пускаш нищо. Ага, на тъмно ще стоиш. Ей, сега ще донесе на свещ. Оле, ужас, виелици, фартуни. Ето, пак гръмна. Ужас. Защо си толкова мързелива? Георги, що лежиш, бе? Абе нещо, стомаха ме боли. Моля, добре ли чух? Да, и ми е лошо нещо. Ми как няма да ти е лошото? Това стоене на телефона постоянно. Мамо! Ква бе? И от компютъра ще да е също. Утре май няма да ходя на училище. Да, бе, да. И аз това си помислих. Да ми стоиш у дома цял ден да бездействаш. В никакъв случай. Ставай. Сега ще направя една гореща пилешка чорба и всичко ще мине като по чудо. Хайде!